Дани, Снимаме те тебе. я влези във водата да те снимаме. Влизай във водата, сега да те снимаме. Там е интересното. Виждаш ли, че може? Виждаш ли, аз като казвам, Браво. давай, обратно. Сега снимаме как Дани се качва. Още малко, още малко. О, не успя. Делфина отгоре. Десатката отгоре. Давай. Грета, Йожи, Успеем за плуване. Андрея. Мадея добре плува вече. Давай, виж, плуве. Айде, идвай да правим малко аеробика. Виж така, Нали? супер. Да, дълбоко има стъпало. Да, там е идеално. Айде, топло искам. Ти не знам на кого викаш да идват, Грета, обаче ние и двете с Аз съм се облякла. Дачи се ослушваме. Аз съм се облякла, ама не ми се топи още. Що? Толкова топло. Ще да изкарам ние да хапне първо, да я нахрана и тогава. Ще да папкаш малко ние. Ела да папкаш. Ние като гледам не реагира за хапване, а ти си я чакай. Аз знам, тя след малко ще пищи от глад. Да, и после ще си хапне всичко, тък му да нямаш проблеми. Тя, защото е само на едно мляко от сутринта кисело. Не е яла нищо друго. И 2-3 капки банан, децет. Тя и Лиза даже не си От дояде 6:30, от 6:20 е будна, така че... Тя към 11 часа